Коя ще бягате с буса или с хищицата? Ами, коя се чупи по-лесно е? Добре, значи с буса бягаме и с Златен. Златен! Аз карам да знам. Истинска мицовка е, не е Още заебат. 40 секунди. О, давай, айде. Хайде! Тяхната е по-здрава. Ай, си това. Няма да се щупи една, ще е Златен. Златото ни чипи са. Злато казах, че е, бе, не, няма, искам и стане. Езикът завъж, ще би рязко спрячка. Ами се купаеш. На бензин. Ще ги гърбим. А то Зерокса, брат, да ни... Зерокса, ако почне да настреля минус... Май ще търси, че са били 8 на 0 тез. Зло да не ги стреля. Трафорд закаха или нещо такова. 8 на 0, Да. Ама те са от... Давай, ти се разбира. Ма брат, няма бензин! То за това ли спира? Да. Окей, Старши, дай да презаредим. Дай да презаредим, старши. Старши! Ще презаредим колата! Стой! Много малко изсипа, бе. Ти опрей си колата на трети свят. В TikTok ли? Да. Не. Как ти го знам? Майко! A few moments later. Жо, качи се за малко. Охо, сламка. Аз вика не се друсам. Не. Чакай. Барабар, какво правиш? Пачка ми за Германията. Давай. Барабар. Още малко. Малко са. Дай. Оп. One hour later. Това е тактиката. Ятай. Сега карай по-бавно, не дай много газ. А то лети само. Жо, не мога да спрем. Ще влезем ли ни у механици? Май не. И нас съберем механица. Ще влезем. Давай. Някой от вас си поръчва камион. Камион някой си поръчва. Изчезвате тук, това е частна собственост, бе. Не е частна. Стойте тук. Камион някой си поръчва. Камион искате ли да ви доведе танкер? Не, доведи ми... Майка ми или какво? Какво съм... Майка ми! Моля? Какво каза? Майка ми! Майка му ли е? Майка. Няма да говориш за ере, за вода път ще идеш много бой. Момчета, вие проблем имате ли? Да, имам. Мериш и ще скари си. Сега имаш ли? Да, имам. Кой имаш? си го. Може ме да се стреляш тук ли? Чулива мангал миришеш. Стига. Абе, вие някакви такива главни ли сте леко така? Аре да те, бе. Слушай, какво чуля, иде сам, бе. Господи ли сте приемал? Исус Христос нещо? Ами, може да. Абе, тука Свети Петър и писах... четох. Чак малко пише. Писаха ми фактура за 50 000 за туник на колата, платих я и хората тук ми викат, че не съм я платил, защото не им излиза в фактурата. Маня, ти беше ли са? Да, иди се чуе да ти даде пал. Виж, дето отбелязах, дето отбелязах. Да, ти я отбележи до центъра, брат. Къде сте ви, бе? Там плажа. Дай да та вземем, бе, брат. Той има... Може ли още двама да се качат? Warrior has been sent super admin. Опа, е това, видя го. Стига, бе! То са GTR-а ли?
Виж го тролера нещастен, бе. Я виж това вчера. Чухте и първия път, бе, брат. Да, какво желаете за бомба? Обичам, бе, пусти. Малко стане, ей! Не. За бомбата искам 200к и път наляво. Не може, нямате право пари. Защо не може? Нямаш право откуп. Добре, тогава гърна магазина. Това гърме всички, брат. Да, брат, така не мораш. 200к наляво. Колеги. Дай ти бързо. Те да фащам та. Добре, влизай. Дай. Хайде. Та искаш да ги изпукат табъка, тръгни. Не. Малко ги убих. Ма не ги стреля. Или някъде да ходим богати квартал да се какаме. Не. На Майкъл къщата да се гърбим. Не искам да ги стрелят. Да става малко фон. Какво? Арабски. Отиди на уня. Джъмп отиди на уня джъмп, дето е такова, дето през един билборд са таковаш. Питман, не ще си правиш първа минута, бе. То ако беше направо. Виж се, бе. Тъп полицай. Ако направят пит маневра директно с пистолетите, мога да или скарат. А, не. Дедо, ти ни стреля и аз, защото ще Не искам никой да стреля. Меси, Анкара Меси. Съм там, бе. Ма не, аз им виждам Влади, имената. вътре ще стоим, какво ще правим? Те са тримата. Аха, ето идват с колите. Влади, лодка. Виж, аз как съм легнал. И аз съм легнал. Еги. Не стреляйте, аз ще кажа кога. Ако почнат те... Ела по-навътре да не те видят, Влади. Те май не... Влезнаха. Акция, респект идват тук. Ага, стрелят. Покривай. Стрелят ли? Не знам, брат. Бобката е на имена. Какво прави ти, бе, брат? Ръцете. Давай, Гърмали долу. Вътре двама при нас. Найс. Един отгоре и двамата отвътре ви направо да направим над цари, ей! Аз съм 19. Жоро, извен, ги обереш. Друга полицай, не трябва да правя така на шефовете. Ма, верно. Да не ви се помня. Давайте към медиците, към болница. Айде да ги вземем те. Айде. Чай. Мистер Кука, дъг дух. Фащайте ги, идвайте. Двама ли само, бе, брат? Не ме да. Не бе, и третия фанете го и идвайте в плата или някой. Да ги снимаме ли? Дайте да се станем за една снимка. И Криско, Кюби демек няма стане, така ли? Брат, тут сам човек не мога го направи, брат. Той Исмата не се фаща на сериозно, Иван нищо не прави, брат. Аре, момчета, приятно вечер. Момчета, приятно, Марк. Тоя бит се представям като Чингис хан. Света ми под краката, султан Аднан. Савера сме си гъсти и той пак надран. Името ми Марка, дроба ми Катран.